Поради тихото време и ниските температури през последните денонощия, ледената покривка е относително равномерна. Единствено малка част от централното водно огледало е останало незамръзнала. Там се събират и ятас, лебеди, птици и гъски. Няма как отрицателните температури и замръзналото езеро да повлияе отрицателно върху живота на резервата Сребърна. Защото всички организми, независимо какъв клас са те, имат своите приспособления и ние сме така спокойни. Сребърна помни години, когато водната повърхност не е замръзвала, а пеликанската колония е оставала да презимува на територията на резервата. Обикновено пеликаните пристигат в края на февруари, началото на март, но в последните години това се случва още през януари. По никакъв начин замръзналата повърхност на езерото не може да окаже влияние върху тяхната аклиматизация, върху тяхната организация и върху тяхното поведение, защото те отиват в най-близкият воден басейн, който отстои тук само на метри. Това е река Дунав, там има винаги течаща вода, могат да набавят храна оттам. Във връзка с установените огнища на птичи грип в страната и Европа се извършва засилено наблюдение на водоплаващите птици. До момента не са установени мъртви екземпляри или птици с нехарактерно поведение от никакви видове. Не се препоръчва извършването на спортен риболов и навлизане по леда в езерото поради опасност от пропадане в ледените води.